Привет, приятели! Аз съм Алекс, с мене Християн. Днес какво ще правим? Какво да правим? Както миналия клип, например. Нали каза, че днес малко ще е посветен на един човек? Да. Днес ще посветяваме на един човек този клип. И той е 3, 2, 1, Дидо Ди. Така, тук сме си подготвили ховертраксите. Момент. Ето ги. Този е моя, а този е на Християн. Това ти вече знаеш. Да. Всъщност, аз имам вече само едно видео, понеже второто ми беше проблем. И да почваме да скачваме. Ще бъде епично. Искам да ви обясня, че Дидо Ди е много готин и се надявам, ако някой гледа това видео, аз ще му пиша в някой от коментарите, моля те, гледай този видеоклип и много му се кефя. Искам да стана същия. Аз от него почнах да снимам и от Shadowhex. Идва и Хриска. Той може би сега иска да каже. Хриска, иска да каже какво подобно. Я ще почвам, само да нещо стана проблем с акаунта и за това. Не, просто трябва да си въведе акаунта, някакви неща там тъпи и така. Той иначе искаше да се казва християнски, ама му стана тъпичко. А моля ви се, напишете в коментарите как мога ли да си променя името на канала, защото тук малко тъмничко, пардон, защото искам така да съм казвам вълната, понеже съм от Варна и се лёкам адски много в морето. И затова много ме кефи как играе на Pokemon Go Дидо Ди. Искам да почне да снима повече да почне да снима на GTA 5. Чрез телефон. Да, затова е малко лошо качеството, ама какво такова? Ще си купи камера. Виж какво е това. Да, ще си купя, ще помоля баща ми или майка ми да ми дадат, например, 600 лева, за да мога да си купя GoPro-то. Или пък някаква друга камерка, не знам, но мисля, нали казах предния път, ей, куче! Виж го. Еха! Много е сладко. Тук второ, което гледа... Съдърчи. Хора, само да ви напиша, ще почваме да снимам на Pokemon Go, но трябва да се въведе някакви тъпи неща и такива неща. И да, този клип е посветен на Дидо Ди. Много ме кефи. Аз наскоро почнах да го гледам направо до 6 часа вечерта, гледам цял ден клипчета. Ти? Пак искаш ли? Да, ама... Кажи. Аз не знам за какво говориш. За Дидо Ди бе, нормален. Ти, ако гледаш този клип, моля се, по-бързо почвай да правиш епизодите на Pokemon Go. Да. И ако гледаш този епизод, предай много поздрави на Галка и Галка Power. Да, и ако знаеш как да се регистрираш в Pokemon Go, моля се на това епизод, моля се. Човек, той първата му част в линка го е написал, ако не знае. Не, човек, той да не е
Той да не ти прави. Той трябва всичко. Абе, ще то правим. Някакви такива си проблеми. Това ще бъде за днес. Абонирайте се за мен и ще се видим в другия клип. Чао!